Здравейте, потребители на YouTube, това е кандидатура за Skullcraft. Ето тук е лобито, тук се получваш коя стая, сядаш, чакаш. Тук са двете стаи предната. Една. Ето е и последната. Ето. Така. И тук е пицария. Поръчваш пица, сядаш на някакво место, ядеш. Насреща ще ви покажа едно друго. Ето тук е басейна ми. Справно ли се води. Той бях го правил на креатив и на survival. Трудно ми беше, но нищо. Ето тук бе басейна ми. Ще покажа. А тук е стадиона, тук почваш. А тук сядаш да гледаш. Ето. Ето е горе, английското знаме, българското знаме. И така, това беше моята кандидатура за Skullcraft. И до скоро. Аз съм Ski Gamers и ще се видим отново.